Guarda solo per me. Molci, molci. Molci, guarda, misure. Mi sono tolto via. Ehi, sono venuto 3 storie febbraio. Che cosa per 3 storie febbraio, 8 marzo? Avete una robotta per 3 storie febbraio, adesso è tutto. Ma 8 marzo, beh. Robotta trut. Nema trut, vai, ti su su. Ehi, 8 marzo. Vi hai nel nesso pra trut. Aaaaaah, ti se mach. Ti se mach, poco. Ehi. Ja, znaš, ti pide, nevi ne zabrao. Sono malo se svijao. Mama, ne je loš, ne li. Što je vove? Jedno, gabarski list. Арно, сместа нов да се купи. Хайде. Во не личи на. Хайде. Хей, Иван, не нормален е во. A few minutes later. Седни. Шо е во? Седни, шефице. Шо е во? Доста ли те е неблагодарно? Е во... Па ти си ненормален, ти си за лудницата, ой са обеси, ой са обеси. Шо ти фаля сега? Шо треба ружички, мужички, 500 нара са? Абе, слушай, шо ти там? А. Така, пием тук. Гайди, пива, пивам, коинаци, се, шо не пивам. Айде, 8 марта, ай кем ме негде да частум да седниме да навие народот. Айде, може. Айде. Ме не ой на наки, не ой му сколда. О, тебе. Ай, той е жив трошок, мер, бензин, цабай ли тори? Ама, не габаро. Не пале, свекиците изгоря. Габаро. Моторот чуе. Айде, баги, кога. И да не мислиш, оти цакачиш кета носом. Еми. Ки жутнеш да запале. Как но не? Сам си го... Пали вергли! Сам си го шутни! Ай, шутни, ай, ай, сакаш да бъдем, айде! Айде, айде! Айде, шутни! Айде! Не ти го бива. Абе, кьон ме слуша, ти ви го бива. А не го бива, бе, не е одо. Абе, застани, къде лапи. Айде, бе, го бай. Завър го, айде. За нищо нема бива. Сакате да се гостувате, не помагаш да шутно. Айде! Шо, жена ки бек, само аз съм вашо се разбира. Айде, айде! Айде! Mate jumate, jumate, mergemu na mate. Jumate jumate, jumate. Така кажи да те чуе човек. Що на такови оцилафиш да ме ебам майта? Аз се драх, ама нема че я ти. Деле, како лете човече, а? Гледа, ум, ум, първа, втора. Абе, по-полека, бе, не вързи с патати, да, ебо. Чеки са, спрем се за налево, сакъв братицу, бо. Не, не. Четвърта? Не. Уй, полека, бе, да, ебо. Спрем са, четвърта, петта, баче. Полека? Соприке не изтепиш, не ойме. Шо правам бе аз? Не ойме на рели, не вължиш патати. Да намагаме, зна, е така. И шо ки кажеш ти друго? Ми бате, шо да кажем, я тоа пат, ова гледам 8 марта, иде на ва, моята нищо не ми се... Не ми, аз тоа ти викам, дай да вземе, я малце. Я са кнета викнах и не идиш, дай бом, да вземе малце. И ние да апнеме да се напиеме. Оооо, како съм ядел преги с кара. Да вземе и ние малце, напиеме неко рекийка нещо. Ай, сега кипица. Работам за 200 евро и шо наситна няма да ги дам. Малце и аз имам на тая дролята дома. Малце и аз имам моя яс. Да живеам малце, като ти шеф, шо е вая работа. Стремо ти лъци. Па и вова, види го вова. Види, види, шо направил тука. Ей, шо правим бе аз? Шо биде сега? Цигарт ми нема, шо? Пали ти нема цигарт? Ай, мен да чеки да видим, аз тука имах едни. Не би имах едни мутани вчера. Ага, батеничка. Вчера на тоя малечки, е, така и вчера на тоя малечки от моя дадех. И? 19 години, знаеш, син ми. Моя дадех да извозе, види, хухавари са усе. Абе не тоа, и цигарти... Мер му дави за пуше, бе. Абе не му давам аз. Сам зиме пуше, тегле, знаеш, що прави? Люито ми лафат. Нек не го начеках и аз го фатих в яканта му, найде книжка. Ке го сгазах дома, чинат с комшините за мана и да питуваш, от прежва тоа. И аз, бате, ке го сгазах откъде? Абе, види, аз вземах нова на 300 000 км, види, най-що я направил отнътре, улия тече, а газа нех ни на кружни от авартел, ми кажи от люге. Абе, ке му вземам ключа, бе, няма да види, бе. Ке му купам некоя юго, очите си и ваге, бе, не е за нищо. Аз съм като тебе. Ей, шо пам, бе, аз? Мека, бе, да, айбун, ке не изтепиш. Аз съм като тебе, знаеш, шо правам? Шо? Каси иде дома. Плюс,
каза, брат, джаба ти го. Сграбчи му ги яйцата, джабе, скин му го курот, джаб, да видим шок и волза. Джабе ки го маеш на мое, такви... Не, моят, не му дозволявам аз на моя така. Знаеш какви завратници я? Ама джабе ти го маеш, не се тръгна видео сега, видео пред мене за табе. Тръгни са как и ти кажем да ти ебал мамата да ти... Чек да вим да не иде коло. Не иде коло, айде. Бре, тоа. Яго, ей, тук, сами тук е ваа кафаничката, јас викома ти добро. Јас мислам ти добро местенце е тук, тук да возма. Ајде. Паркира тука, ле. Бре, спрем са подръчна. Добро влев, а? Бомба. Машина е ваа, нема јас. Тико много аз замаха, ма тоа моите е сгупира. Тоа твоите е... Ај, да пием и ние една господска. Шо лагиш да иземиш? На тази невестата твоя. Е, също така да те хам в лице сега може, не е убава, ама... Шо? Не е убава. Нема рец. Коля маслинката, слушай, бат. Хайде. Аз не планирам да изимам нищо на моите жени. Аз не планирам, защо? Ама те питам, шо от прилика? Аба, нищо? Па и аз не лагам. Знаеш защо? Защо? Цяла година ме нервира. Трошкаве да на главата ми правя, малце шо ме нервира, шо се кара с мене, па и пари да трошам с мене. Ми сега и аз ки ти кам, аз въобще не, аз знаеш шо лагам. На, окто крашник, леп, печен, сега изкаран, тако да и го направя. Не бе гроата бе. Абе шо бе гроата, знаеш шо се дешава тоа? Си идвам на вечерта бе, ни речок, ни нищо, нек ни си идвам го загорело едеинто. Кя пик някакъв такови. Та е ненормално. Не е нормално. И ки си дойде до такови, ай дай картичката ти. Я дадам и ки ми стигне на телефонот. Или дарки, само троши отдегна, може и се ебе да тая. Той ми, страмота. И сега 8 марта ай ки купам поклони, от утре па истите гомна аз дизам. Аз няма тепано бе човек. Сега скьодам, за 8 марта, знаеш кой поклон ки го дадам? Я во, знаеш как? Ки го... Абе, тоа ки биде. Слушай, там смири комшиите, знаеш, ти ти знаеш комшии, сме дълго време да живееме. Смири там, ако се слуша нещо много драй на таков, да знаеш кя усърка. Имам план. Вашето сме комшии, кя да говорим в моя двор, да ме ки има слава. Да. И аз и моята жена, ти и твоята жена. Са суберме, да, ки им пуштиме на проектор филм да гледат. Аха. Как гледат отзади? Роб! Роб! Да, биби и тоа. Биби и тоа. Кютек, сусин, стоп! Айде, станови да върваме. Не бе, чеки отвърви бе. Абе, това ки биде после бе, седи сега. А уште ли има? Седи, конобар, дай по едно пиво да изпиеме. Ай. Дай по едно пиво да пиеме, остави ги джемите, нека са клеца там, нека и пълнат къде има. Къде са тук пълни, нека и пълнат доле. А така. А по едно пивце да пиеме. Ай. Шо правиш бе тато? Я бегам колка. Айде да ме нош на... Шо правиш? Бегам колка, не ли гледаш? Не се забави, не гледаш върнало колта цела от дож от чина? Епа за тоа да изперам на тато глупто. Шо да изпериш бе върнало? Да изперам колка. А върнало дож? Еми шока върнало. Трябва усе гомната ли аз да шето? Абе дож върнало бе, какво перай? Аз 40 години съм културен полегичка, угол си возвам с угола кола. Со кой е къл после дож да тъпериш колата? Я така, нека ми се смеят. Ти си ненормален, всички се смеят. Сум ненормален, ама цяло се смеят. Абе, нека ми, може да ми уяват курото. Ти си ненормален. Аз цяло изберам. Първи на роен ден да ма носиш, не се заебави. Да, изберам колата и кичинам. Аз казвам, там лага бухло от татко да го видят за моя татка, но може и некол майка кичинам. Абе, ти си ненормален. Как си ненормален, бе? Абе, кажеш така, съм имам майка да си казал, че ти лафа може. Остави. Горни дош, остави. Дете, остави кишиш. Горни дош. Арно, тепкица спя. Нека се отвърнеш. Тепкица спя. Да се облече ги. Тепкица спя. Ni na naj, ni na naj, milo mome ni na naj.